община, на която гостувахме, е община Тутракан. Нека по традиция да се срещнем с кмета и да чуем неговия разказ. От началото на моя мандат до днешни дни имаме спечелени проекти и подписано финансиране за 36 милиона лева. В момента искаме да възобновим част от канализацията и сме подали проектно предложение за още 20 милиона лева. Така че всички тези 56 милиона ще бъдат вложени като инфраструктура в град Тутракан. Този крайдунавски парк го приключихме тази година април месец. В момента започваме реставрация на римската крепостна стена, която ще бъде страхотна атракция за туристите на град Тутракан, които посещават град Тутракан, защото ще бъде осветена и озвучена както е Царевец в Велико Търново. В момента реставрираме 5 къщи в рибарската махала, която е единствената рибарска махала по поречието на целия Дунав. Музеят на риболова е създаден за да съхрани традициите на рибарите, тяхната материална и духовна култура. Музея е създаден през 1974 година от краеведа Рачо Змеев и днес той се е превърнал в емблема на град Тутракан. В музея в 7 зали и 2 интериора са представени различни уреди за риболов, съоръжения за риболов и техниките за този занаят, който е един от основните начини за препитание на хората в Тутраканския край през 19 до средата на 20 век. Първите 2 къщи ние с помощта на Министерството на културата реставрирахме в 1995 и 1997 година. С Националния институт на паметниците проектите са утвърдени и реставрациите започнаха. Освен това, всички комуникации ще бъдат под земята. Ще има чугунени фенери и действително ще се превърне в една възрожденска улица. Мога да кажа, че се намирате в най-хубавия крайдунавски град по поречието на река Дунав. И ние всички жители на града се гордеем с тази даденост, която ние имаме. Мисля, че с вашата разходка по брега на Дунава и всички културни и исторически дадености видяхте, че наистина трябва всеки жител на Тутракан да е горд. Панорамата на града от реката е великолепна. Амфитеатрално разположен града, то просто не може да ни привлича туристи. Просто града е създаден с цялата си красота на брега на реката и нашата задача е само да го дооформим, да си възстановим паметниците както трябва и да привлечем туристи. Отделно имаме специален проект, който е за строеж на център за настаняване от семейен тип, център за рехабилитация на деца с увреждания. Имаме спечелени 4 проекта по ПУДОС за зелени площи. Имаме проект, който е за 1 600 000 за ремонтни дейности на 13 улици в град Тутракан, заедно с 2 зелени площи. Имаме специален проект, който другата седмица започваме да реализираме. Това е асфалтиране на цялата 4-класна пътна мрежа, плюс канализация в село Белица. Май месец приключи и проекта, който е за доставка на оборудване на МБАЛ Тутракан за 4 милиона и 300 хиляди. Мога да кажа, че град Тутракан има едно от най-съвременните болници с едно от най-добрите оборудвани болници в България и едновременно с това и много добри специалисти. Какво ще пожелаете на тутраканци по повод празника? Трябва да се гордеят, че живеят в този град. Нека да не губят дух, нека да не губят надежда и мога да им кажа само това, че Тутракан има потенциал и той ще се развива и занапред. 21 септември за нас, тутраканци и доброжанци, е всъщност равно на Съединението през 1885 година. Тогава Южна Добруджа по мирен начин се връща на България към Отечеството. И това е ден първи на тутраканската нова история. Това е свободата ни.